Здравейте хора, днес с Вадо играем The Walls, както виждате. Той вече си купи премиум акаунт най-накрая. Добре, дай сме зелени, защото ние ще си. Ок. Служи добре. Лол. Аз съм зелен така. Да, зелен съм. Така, сигурно вече, може би, ще видите интрото в този клип. Сигурно си го видели, но това няма да е интрото, което трябва да е. Ще има по-добро. Си някога де, но сега ще видите това, което спретнах на бързичко. Така, след 4 от 24 съм. Пуснала си на в много малка арена, за която толкова малко хора има така. Я излез. Дай в някоя друга, защото така много малко хора има. Ай, вече дойдоха 8 човека. Добре, дух. Добре, в зеленица такова е. Бум, бум. Добре. 9. Те ще заредят и сега. Бум, бум. Но искам и в повече. Добре. Хора, ще ви кажа само, че ще направим първо едно информативно клипче, където ще кажем кои поредици спираме и какво ще започваме в бъдеще и какво ще става с канала. Това ще го направим. И второ... Обаче първо трябва да говорим с всички членове, защото някои, сега които ти кажа, ще спират, аз исках да ги продължа. Добре, но както и след, че ще говорим после в клипа. И също ще почна поредица на... Почваме, добре. И ще почна поредица, само да ви кажа, на Isaac, Binding of Isaac, ако знаете играта. Сигурно я знаете. Събирай дърво. Аз ще почна поредица там да играя, ще видим как ще се справим. Не съм добър. Sad face. Ма нищо. Аз събирам храна, събирам. Дърво... Да, порко ти. Добре, значи тя, нали знаеш, събираме дърво, прави си неща, отиваме на високо... Ще правим или ще ръшваме? Какво? Ще решвам или ще правим скайблок? Какъв скайблок? Ще ходим най-високо да атакуваме. Това е скайблок. Ами също, да. Чай се на... Да се... Опа, идиот, чай. Се търся някъде за често, бе. О, там е 15 минути, окей. Чай да се направя един крафтинг тейбл. Аре. Или по няма тук, че си. Бум. Така сега... Добре, това при мен е. Чакай да се направя неща. Да имам нещо. Кирка имам. Опа. И меч. Чакай. Добре, аре е така. Къде си? Ами не знам ти къде си. Ай, тъй. Чай, аз ще почна да копам малко камък някъде. Да. Ще почна камък да копам с кирката да имам. Добре. Аз мине ме. А? Аз дърва се берам. Добре. Се чуваш доста хубаво, честно казано. Ми само една клип ще се чувам тихо. Не, сега не се намерим. Аз те чувам много хубаво. Добре. Това е добре. Good, good. Very good. Very good, my boy. Тайм. 13 минути ремейнинг. Добре, аз събрах тук някакъв мизерен камък. 25 камък. Какъв си ти, циганин? Ох, ама... Това е... Печки ли са? Така, ти къде си? Прекратим те мала. А, добре. Аз го направи. Дай ми дърво, ясно дърво. Камък. Чакай малко. Някъде дали ще има нещо, някакви мини дали ще има някаква... Има, па те са много, на къде изчезна пак. Чакай, тук има къщи, дай ги видим в кой има с тях. Ти го гледали ли? Че, тук има някакъв талис. Има къщи. Аз съм в една къща да оглеждам има ли нещо вътре. Абсолютно нищо. Nothing. Той само едно, аз бях там. Nothing. Се трябва... Оф, боже. Прави, върши се бъкъв. Боже, аз паднах, добре. Ето това, добре.
Къде е кръ... Зели камък. Да, 25. Кома биве. 25 камък, ако си е достатъчно. Къде е крафтинг тейбъла? Тук. Дай ми... Ох, ми дай. Пет ми дай. Пет, чай с... С кю. Кю, да има... Чай. Толкова, стигат ли ти? Да. Добре. О, храна. Охо. Добре, трябваше ме... Че... Каквото и за коми да... Да имаш, аз съм много. О, мерси. Добър приятел. Че сега ще дам? Бум. Ете. Да имаш хлаб, батко. Да имам ли, мерси. Да си жив и здрав. Така. Да, и аз ще трябва да взема. Чакай, отивай просто копа някъде. Аз тук почвам да копам. Армор трябва да се направим, айрон дали ще намерим някъде. На Тома мисля, че трябва да ходиш много надолу, докато намериш айрон. Има... Охо... Охо, я... Я, я... Я, я... И айрон. Да, е... Без мета. What? What? Кое ти място? А, тук ще смой с крим, я. Не, и аз намерих. Криш не е добра идея. Ако ще криш, трябва да шифтваш да те видят. Тук е интересно, значи тук мога да дойдем, защото... Тук мой са скрим, да. Ти айран, сапрайз. Тук мой са скрим, добре. Ма някой ден не вземи това. Ма, чакай, тук ще дойде бог. Не, не. Аз почвам тук да копам. Добре. Колко време 10 минути? Аз имам 10 айрон. Изпичува. Ко аз нямам печка? Ами направи си. Ко? Кубика? Да си направиш... Ти нека е изчезна. Аз вътре купая в тази дупка. Каква дупка е? Нямам торч. Видето, ако случайно на... Ако мой се скрием, ела че. Къде си? Е, подкъсвам кино. Ей, да. Ела, е тук е дупката. И тук е хъсик. Брат! Тук ще има честове. Точно и тук има честове. Мали си го разбие това? А, окей, сър. Зали кола? Да, мали. Искава. Стоя на вас. Тук излиза пак горе, о, фак. Надолу трябва ходиш. Има злато! Ма не трябва айран кирка. Фак, глава на крипа. Има злато, ма... Човек, дай го скрим това място. Айран, дай го скрим това място. За злато, за кой ще взима злато, бе? Аз имам айран така. Ало, взими златото, е! Напред айран кирка... А, намерих айран, добре. Имам... 14 айрон. О, и чест. Кой има в него? Едно айрон. Една каска и кол. Кой ще го взема? Още айрон. Не, продължавай от мината надолу да вървиш. Тук има път нагоре. Къде си? Виж, им... Стича се една вода надолу. Аз съм тук някъде с таком... Поне тук има майчи изход, не знам. А и тук има също изход. Това чакаме при крафтинг ти има. На здравие. Мерси. Имам колко е ранимам, бая е ранимам. Нямаш колко ти има. Имам 11. 26.
чест. Не, златна броня, златен меч, три полшанки седло и някакъв там нещо друго. Да си сложим бронята и меча. Охо. Три... Имам за енчантинг такова три полшанки да ги изразходваме. То са експита. Да, бе, знам. Вот към някаква глава. Така. Охо, тук има нещо. А, да, тук е златото. Е, аз ще отида да горе да се направя един крафтинг тейбъл и... Да взем... Да, добре. Знаеш, вот аз се чекам горе да крафтинг тейбъл. Добре, ама по-що трябва да в... Там да 5 минути да почнем да се качваме нагоре. Или ще сме в мината, ще такова ме. Къде, чакай... Не, искаш мината, смисъл, матраса намерим. Ама, ма там не знам дали ще намер... Дали ще... Такова... Не, няма да намерят, ако отгоре го запушим. Не, смисъл, няма смисъл да поднимаме с крим някъде. Бе, чай да имам кол, окей. Да сложим айрона, ама... Добре, той, той ще пече. От тия може да копам. Да, трябва да го запушим задължително, защото... Аз и тук ще го запуша. А, аз се върнах, бе. Аз тук имам камък, ще го... Тя ще кача нагоре към изхода. Ще го запуша. Аз стоям към изхода горе на крафтинг тейбъл, къде е блокът. Ама, да, видяхте. Добре. Е, тук има златото, аз по-ще го взема. Добре, аз ви това се качвам нагоре. На 5 минути. Да, аз ще взема тук кола. Защото после ще ни цим. Викам, почвам и скайбок да правим. В смисъл, аз имам 37 айрон. Ба... Ами, не знам. Аз почвам. Обаче трябва много да внимаваш, защото на път като играх Skyblock с Димчо. Ма то Skyblock е съвсем друга отделна игра, бе, ако не знам. Не, не, не Skyblock, не такова Skyblock, ясно. Като правихме Skyblock, бе. Добре, някакъв по-мазно отдолу ми изкочи, мога би не се чупи блокчето отдолу и аз паднах. Ма жив ли си? Къде? Аз съм жив, да, ама ти говоря с Димчо, като правихме, като играхме. Още злото намерих, ама... Нямам... Аз се катира тук в едни дървета и прочим от там ская блока. Тук има айрон, добре. Бре, аз имам тук последно айрона, там ако се изпеква, го слой се пече. Бре, ама... Та такова... Там го трябва да го оградиш горе, що да е на... А, трябва брат, лък, трябва ни лък. Ни нитра, ай. Аз почвам вече. Ма тази мина после трябва да е такова, защото има бая неща. Ой, и вече бахме код трая. Титан ли ще криш вътре? Не, ама искам да обира колкото мога повече. Брат, аз имам достатъчно. Ами пак. То и аз имам, ама... Еми. Ами искам златото, ама не си да фуш. За какво ти е златото, а този нищо не става? Еми ми пука. Ти нали си мангал, трябва ти желязо. Да. Желязо. Ай, няма някакви други чест, е. Има е такова едно дърво, обаче, то е много далече. Охо, намерих чест. Охо, Ярон. Охо, TNT, Redstone, много печки и още полшанки. Имам още за enchanting бая. Въпреки, че нямаме enchanting table, ама... Ето така ме пропуснаха айрона, да. Брат, аз казваш горе, че аз нямам въобще никакво дърво. Бей, какво? What the fuck? Добре, аз тук последно гледам и отивам нагоре някъде. Само някой да не... Ето точно до мината има едни блокчета на качели. Това съм аз. Ок. Не искам... Добре, че сега... Колко има? И две минути! Почвай се катириш, мога ми внимай, да... Да, тя... Ще стои на място. Внимай, брат, само да я оцелиш, ще тук да слагам печката. Къде си... Блокчета нагоре, къде бе? А, да, видях.
О, готов ми Е, е. видя ли ма? Видя ли ма мене? Да, видяхте. Чакайте. Почваме от парка и да може да ги съединим. Чакай, ще взема печката и крафтинг тейбъла за... Аз имам печка, аз имам печка. Беше взема крафтинг тейбъла за горе. А, не ще на... Брат, не, почвай от... Избри с някакъв нещо, че ги съединим. Или направо качвай се от мен, като искаш. Качвам се и те. Е, пак крафтинг тейбл имаш ли? Да. А, добре, браво ти е. Добре, хубаво. Абе, точно те. Не то от нашето, от нашето там било. И то още няма от противника, защото не е почнала играта. Печката тук ли ти? Добре. Чакай, ще добавя още малко айрон. Още 18 айрон. Добре, крафтинг. Брат, поне дай да ги съединим тия неща, защото... Абе... Добре, ей, сега като ни влезе, като ни влезе и сега един куп правим. Че броня... Какво правиш, би, джут? Блокче. Трябва, служи го и тука. Так му ще си пре броня. И броня е голям пръс. Ами да, голям е. Ти не ли стигаш? Ще изема един ерон. Майко, аз съм много прост. Що е? Защото си направих броня, а пък аз вече имам. Ме аз не ли това ти казах? Добре, искаш ли броня? Аз не си направих вече. Ей ти. А, аз имам, имам, мерси. Много съм рецак, много съм прост. Добре, тъй, ко ми трябва... Чай... Вземи меча ми зле. Какъв беше? Да, такъв, айран. Нямам айран в мене. Първенство. А ти случайно да имаш дърво още някакво? Да, за какво? Не, защото аз нямам никакви клечки. Добре, чакай, ще крафтим клечки. Колко искаш? Не, не, просто питам. Ето, ети клечки. Мерси. Така, да си крафна... Махни се от крафтинг тейбъла! Виж какво планен скайблок има. То вече почна играта. Да, да, ма виж какво огромен има от среща само. Опа, фак. Ей, сега знаеш какво е? Е, не, какво им бъл, че трябва... Да, вземи някой бофше, после ще трябва да... Аз съм някой... Не, почти никакви бофше няма. Да си направя... Каска... Да си сложим каската. Само с панталонки остана. Виж кое ма е тука. Да не убиват лесно. Да. И аз имам такива. Не служи. Бум. И тука, и тука. Не, чек, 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 чек. Така, изпечи ли са айрон? Ей тука, ей тука, ей тука. Колко още малко айрон ми трябва? Още... Тука баш нямаше, смисъл има си. Фак май идва някакъв. Откъде? Е, то още от нашите. Колко е рано? Абе, брат, път къде влезна в тази щиба на печка, ще има само това, че това е рано. Ами на мен ми трябва. За кво е, майна? За броня последната и вече е твоя рана. И за... Не, Митре. И за една кирка и това. За кво ти е кирка, ма? Не знам ако ще трябва да... Ще какво ще правиш? Не, не, само за броня ми трябва. Айде, бе, искам това е мой сега. Сиганин, айде, дай ми 3 ми трябва. Само. Не, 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 ми трябва 4. Не, 5 трябва. Манга. А, фак, кучка. Още едно ми трябва. Айде, що го махна? Айде, си бъй си едно.
Айди, само едно и трябва. Добре, айди си мис. Окей. Плак. Май два някакъв диамант. Да идва. Ще го трепим. Идва. Да идва, бе, няма тука. Не, пусна вода, пусна отдолу от нас. Ми брана него. Пах, тъпа лага, не видя. Идиот. Ай, това са нубчетата, бе, таки идиоти. Че, аз ще чупя тука да видя какво има. Някой дали идва. Значи, зелените 5, жълтите 3, сините 2 и червените са 2. Ами, аз ще трябва по някое време да слизаме. Не, то най-скоро време ще е дед матч. Пъти. Всички отбори ще бият. А, човек. Но от някак ми писа. Ко писа? Чакай. Не съм бъзика. Сега да не лефна. И бах ти простака. А, ей го е добре. Стреснам. Кой е? А, фак. Не съм съгласен. Много хубави неща е написал, но просто не съгласен, защото ще е таком. Много хора почна да го питат със същото и... Ма много хубави неща е написал, тъй че... Нищо. Важното е, че... Но ти може да сними някой път с него. Ма то не снима на Майнкрафт, тъй че. Е, как ще не снима? На Майнкрафт не снима, той снима на хоррорки. Ах ти... Ето къде си направим прозвърч. Охо, долу се бият. Идва някакъв, идва някакъв. А не, те бият някакъв наш. Но полага ми на нашия. Ние... Добре, аре, аз ще ходя се трепям. Добре, и чакай, аз си взема малко неща, е. Абе, какво да чакам, бе? А! Паднах и умрях. Ааа, бич, плиз. Но съм прав. What the fuck, аз съм голям идиот. Ари, бе, искам да се спектейтвам. Аз съм почвам да слизам надолу. Ето така. Ало ми мъчително. Искам спектиатър си ети. Ма виж, има ли някой около мен да се подсякам? Майка ти. Добре, бе, ако не мога да спектиатвам. Защото мях. Слък ма оцелиха. Аз съм голям нуб, бе. Как мога да умирам толкова лесно? Просто. Добре, дай пусни някаква друга игра. Не, бе, то виж, там 20 минути клипове. Ух. Добре, не само може най-бързаше. Не, много време стана клипа. Оф, добре. Добре, и... това ще е този клип. Надявам се да ви е харесал. И до следващия път. Чао.